Новогодишно пътешествие. На скъпият ми Коля от баща му. Село Мирни, Антарктида. Мамо, а при баща ми днес ще има ли елха? Не, синко. В Антарктида елхи не растат. Не. Татко трябва да има елха. Заповядайте. Къде да ви закарам? До Антарктида. Къде? До Антарктида. Южният полюс. Там е баща ми. Баща ви, значи? Ама че беда. Няма да ми стигне горивото до там. Как да ти помогна? Виж, това е дядо Мраз. Той ще ти помогне. Здравейте, дядо Мраз! Здравей, Коля. Казвай, какъв подарък искаш да ти дам? Аз... Знам. Добре, ще ти помогна. Помни, Коля, докато часовникът бие 12, ти трябва да успееш да отидеш при баща си до Антарктида. С първият удар ще полетиш, но побързай. С последният удар новогодишното вълшебство ще изчезне. Разбра ли? Разбрах. Удари веднъж. Побързай. Дядо, а вие? Аз ще се кача на такси. Молдова. Унгария. Втори удар. Италия. Средиземно море. Топло е. Сигурно е Африка. Тайфун! Ще загина! Трети удар. Стой! Стой! Четвърти удар. Стой, ти казах! Моля ви, не ме яще, Чичо Лъвчо. Глупаво момче, аз не закачам деца. Аз самият имам дете. Само исках да те питам къде си намерил елхата. На Арбат, в Москва. Аз напразно обикалям Африка. Щях да ви дам моята елха, но нося я на баща си в Антарктида. Петият удар. Кажете, моля,
Къде е Южният полюс? Направо и надясно. Благодаря ви, скъпи лъвчо. Моля ви, помогнете ми да стигна до баща ми. Сядай. Дръж се здраво. Шестият удар. По-бързо! По-бързо, Чичо Лъв! Това е. Хей, момчета! Помогнете на Коля да построи сал. Седмият удар. За какво дойде насам малко и слабо човече? Нося елха на баща си в Антарктида. Скъпи Кит, моля, помогнете ми по-бързо да стигна до Антарктида. Осмият удар. Щом баща ти е там, ще те закарам. Антарктида. Антарктида. Благодаря ти, Кит. Татко, не се бои от снежна буря. И аз не се страхувам. Деветият удар. Кой си ти? Пингвин? Ти си пингвин, а аз съм човек. Коля. Десети удар. А, човек, чакай малко. Да не би да си синът на Иван Симеонич? Да, Колко много си приличате. Какво правиш тук? ето, докарах елха на баща ми. И Не плачи, ще ти помогнем. 11-ти удар. Всичко пропадна. По-бързо. Няма да успея. Татко! Всичко пропадна. Не успях. Хей, малкия, имаш телеграма от Антарктида? Ето. Благодаря. Благодаря ви. Мамо! Мамо! Татко изпрати телеграма. Честита нова година! От Москва със самолет ни докараха една голяма елха. Целувам ви, татко. Нали ви казах, че баща ми ще има елха? Не искам да се хваля, но следващия филм е за мен. Каква история само. Ще видите.